водещ предаването или водещ на предаването. Субстантивирани сегашни деятелни причастия от предходни глаголи. Случва се в информация за ново телевизионно предаване и за неговия водещ да се употреби конструкцията водещ на предаването. Правилен ли е този израз? Конструкциите водещ на предаването и завеждащ на отдела веднага правят впечатление със своята необичайност и предизвикват въпроса – правилно ли е да се употребяват? Още повече, че сме свикнали да се говори за командваща армия, завеждащ отдела, водещ програмата. Езиковите единици – водещ и завеждащ са сегашни деятелни причастия, образувани от глаголите «водя» и «завеждам». Сегашните деятелни причастия означават признак от действие, извършващо се в момента на говоренето или в момента, за който се говори. Ето защо те съчетават в себе си характерните особености на глаголите и на прилагателните имена. Като прилагателните имена, те се менят по род и число. Например, пеещ, пееща, пеещо, пеещи и се членуват пеещият, пеещата, пеещото, пеещите. От друга страна, пък като глаголите имат време, вид и залог. Сегашно време, несвършен вид, деятелен залог. Трябва да се отбележи, че същите граматически категории имат и другите причастия. Така, например, миналите свършени деятелни причастия – ходил, писал, чел – също така се изменят по род и число. Членуват се и имат време, вид и залог. Минало време, свършен и несвършен вид, деятелен залог. Причастията запазват и управлението на съответните глаголи, т.е. ако даден глагол изисква определен предлог пред себе си, то съответното причастие задължително запазва този предлог. Например, човекът говори за събитията и слушам човека, говорещ за събитията. Детето отива на училище и срещнах детето, отиващо на училище. По същия начин, ако един глагол е преходен и изисква след себе си пряко допълнение, то образуваното от него сегашно деятелно причастие запазва прекия обект. Например, майката ми е детето и наблюдавам майката, миеща детето. Аналогични са и разглежданите случаи с водещ и завеждащ. Тук сегашните деятелни причастия изпълняват ролята на съществителни имена, т.е. те са субстантивирани. На това и се дължи споменатата употреба с предлог на водещ на предаване и завеждащ на отдела. Такъв тип словосъчетания са типични за съществителните имена. Словосъчетания от две съществителни, свързани посредством предлог на, служи за изразяване на най-различни отношения, включително и на идентичното на горното. Притежателно отношение, например, директор на институт, председател на събрание, главен редактор на вестник. Въпреки сходството на двата случая водещ, завеждащ, командващ, не могат да имат съчетаемост като истинските съществителни имена. Както беше посочено по-горе, те имат запазен глаголен характер и поради това задължително изискват управлението на съответните глаголи. Ето защо правилно е да се казва водещ предаване, завеждащ отдел, командващ армия. Всякакъв друг тип свързване на разглежданите форми е отклонение от нормата.